Трима даже успя да убие. Остана само Хепи, който отмъсти поне малко за гибелта на своите съборници. Пънишър не успява да оцели като хората. Хепи го остава само на 4 кръв. Видиме 2 в 1. Всичко изглежда, че рунда ще отиде в полза на българите, но все пак това е Хепи. Сме го виждали да прави доста интересни работи, но не и този път. С първия рунд отива в полза на българите. Това вече здравейте и от мен. Бърза справка, само да видим дали всичко е наред. 0-4, 0-3, 0-2. 0-6, 0-5. Добре, пак съм по-бърз от теб. Страхотно, значи ще броя. Да. Отново. Да, това е първия матч от така наречения Swiss Round. Има 5 кръга. Играе се Best of One карта. Първите 8 отбора отиват на One финали в Румъния, където вече ще бъдат определени и част от участниците на мейджора. Преждевременно Punisher успя да убие еко хората на EnVyUs. Стана само RPK, който е отново на 4 кръв. Явно всеки рунд ще имаме 4 кръв от последните играчи. Ами, играят се при 3 загуби отборите, в смисъл, който достигне 3 загуби отпада от квалификацията, така че 3 матча има със сигурност. Вече зависи от българите дали ще гледаме повече или ще останем само с 3. 2-0. Положително начало на двобоя. Полагаем се още един така лесен рунд, след това ще видим първото изпитание пред тях, именно бай раунд от страна на EnVyUs. Не са никак така лесен отбор, по мое мнение. Хора с много опит, печелили много турнири. Така че си едно истинско изпитание за текущата форма на новосформирания български отбор. Видим след малко влизане през дроп. Събират се играчите на EnVyUs. Имат да си отмъщават за вчерашния побой над академията им. Ето го и влизането. Доктор с много, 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 много добро отиграване. Да, успя да убие цели 4-ма и успявам да вършва и последния играч на отбора на EnVyUs. 3-0. Ще видим и първия бай раунд. Видим какво ще им предоставят французите и единия белгиец лицето на скрим. Видим на къде са запътили. Виждаме игра по мида, която се очаква някакъв пик и кил съответно. Спевен обаче е скрит от страна на базата. Скрим създава малко суматоха. Успяхме да проследим тази флашка, но наткъм това ще видим тази. Следно тук няма никой, както споменах, спевен си от другата страна сигурно. Се притеснява от флашки. Всичко личи, че има игра на мида, но тук е доктора. Лестен като Ники. Тази граната би трябвало да вкара демидж на XMS. Точно така. Вземам все пак някаква кръв. Не беше толкова напразно. Видим и така очаквания пробив. Пелан успя да убие, но веднага беше върнат от Хепи. Доктора като че ли все едно му засече оръжието. Въобще не изстреля особено много патрони. EnVyUs влязаха безпроблемно. Бъбъл успява да убие RPK.
И се втурва да Най-вероятно ще запазва. пази. Да, Най-вероятно ще своя пази. калашник. И еми ще запишат своя първи рунд на този двубой. Първо успя да върне на убийство. Да, Сиксър просто се разхождаше по мида. Съждаваше се на гледката, но беше повален. Мигновенно. Едно ще намери още прагове. Прави го, успява да убие XMS. И остава само хепи. Това ще накара да бъдат изхарчени още пари следващия рунд за терористите. Виждаме и пауза. Да, малко като че ли технически проблем сега от страна на Еви. Да, имат пари. Поне за този рунд да купят, обаче загубят ли го, ще последва екото. Та, както казах, има 5 рунда на Swiss формата. При 3 загуби отбора отпада. Тъй като аз нямах време да проверя срещу Envy Best of One. Да. Okay. Всички матчове са Best of One. То първите 8 отбора, които повечето ще бъдат вероятно с 3-0 победи, ще се класират за финалите в Букурещ, където вече не съм сигурен каква част от първите класирания, но някаква част ще се класира за мейджора. В тази квалификация играят още отборите на NIP, Heroic, Space Soldiers са там, LDLC, Binary Dragon също се класираха днес в един изигран матч на обяд, който беше отложен поради някаква причина. Доста хакери имаше вчера на тази квалификация, на отворената европейска квалификация. Аз лично се нагледах на доста така интересни клипчета. И не проумявам как мога да играеш квалификация за мейджор и да играеш с aimbot, но явно има така хора, които вярват в това нещо. Но да се върнем в матча, паузата вече е отменена. В ход е петия рунд от матча. Видим Бъбъл и неговия снайпер. Дали ще е точен днес? За момента бавно играят и двата отбора, като че ли се опитват да нагодат взаимно на ритъма си на игра. Ами да, не бързат с играта си французите. Със сигурност не трябва да подценяват българите. Все пак има хора, които много добре знаят какво правят, като Bubble, Punisher, Доктора, Спелън дори. Като че ли все пак взеха решение да отидат към Б-бомба, почнаха да се нареждат. Виждаме, РПК вече влиза през дропа. Доктора го чакаше много добре там. Да, не успя да го убие. Видим хората по-дълго. Бъбъл успя да убие само един човек. Скрим мигновено го уби. Но това няма вече никакво значение, понеже рунда приключи. Това да отива при нашата му 4-4 на 1 за българите. Да. Почнаха да натрупат някаква економика, пълната и спелън като че ли... Не, като че ли само пълната се отличава с малко повече пари. Два дезерта, 3 CZ-та от страна на Envy. Опасни са французите с дезерти, да видим и да стискаме палци, че ще бъдат безобидни в момента. Ми, хепи така ми останал в спомените с неговия дигъл на Инферно, където уби 4 или 3 или 4 човека уби с глави и то през молка. Беше на... Още е черно, на който не, но беше на голям форум. И ми останал такава съзнанието като доста силен човек с дигъл. Видим се пак как ще се развие този рунд. И човека скрим с неговите лантапове, които напоследък липсват по мое мнение.
Явно си имам загубил формата, белгията. Играта се промени, вече не е толкова... Начина на стрелбата на оръжията не се промениха и не е така. Не му дава тази възможност да прави тези неща. Като види, както и да е, Envy се нареждат за бомба в момента, да видим какво ще стане. Всеки момент би трябвало да излизат. Излезаха от тъмно. Излизат в момента от тъмно. Но да, излязаха от тъмно. Бързи бърза размяна на убийства. Обаче се стига до плант, защото играчите на ex-Outlaws са повалени на А-бомба. Бъбъл преждевременно успява да бие XMS Shift с убийство. Бъбъл мисна Scream. Много за малко не се получи този кил. Но сега ще има втора възможност. Пак мисва, но шип се там, за да секюрни кила и съответно петия рунд. Лошото единствено беше, че позволиха на Envy да вземат този план, да им дадат този пари, иначе със сигурност щяха да бъдат и този рунд теко, но както и да е, важното е, че важното е, че резултатът е в наша полза, 5 на 1 и от тук нататък. Ами те са отново еко, така да, че... Да, те са отново еко. Предпочетаха да не форсват там и да... Нямаха да има достатъчно utility. Изградат някаква икономика. Да, всъщност наистина нямаше да имат особено много гранати, с които да боравят. Чипс презервено е оцелен леко. По-бърз рунд в момента от предишния. Скрим успя да убие спелън. Пънишър убива и Скрим и Сиксер. Или МРПК в гръб, дали ще убие Пънишър. Ми прави го, да. Пънишър беше флашнат. Не успя да реагира на време. Мини МРПК е снайпер. Мисва и съответно бива наказан. Но пък и да беше убил, имаше още двама от играчите на ex-Outlaws, така че едва ли ще стигне до клъч N of 3. Тесна едно от полза на нашите. Сега да видим дали Envy няма да вземат рунд. Ами, то рунд за тях е доста важен, като гледам с колко пари са останали, ако не го вземат. Ами те вече влезаха в цикъл, където общо зато имат, ще имат достатъчно пари поне за semi-buy. Да, но икономиката им няма да е много цветуща, така или иначе. Относително по-бърз рунд се опитаха да направят сега, или поне заеха някакви позиции, все едно ще излиза за Б-бомба. Натам са се запътили. Излезаха. Или всеки момент излизат при теб, зависи как сме, но толкова успя да направи първото убийство. Да, но РПК успя да убие доктора, успява да убие и Бъбъл. Чип също е повален, но спелан със своя снайпер връща нещата в контрол на българите. Остана РПК със своя калашник, който е на дропа и ще се опита да убие спелан в гръб. Спелан се е изтеглил леко. РПК е много тихичък и ще успее да убие спелън в гръб. Едно в едно. Опитния Punisher с РПК, но за жалост рунда отива в полза на французите, като те секюрват своя втори рунд в матча. И това ще им позволи малко да си поемат дъх. Финансово най-вече. Може ли ми кажеш пак още веднъж на колко секунди си за мога си да се къпва точно? 54, 53, 52. Окей. Да. Техническите драми се получават поради факта, че сканектваме от различни места към CEVO клиента и явно ни вкарва в различни Gold TV-та с различен дилей, предполагам, не знам. Затова понякога, ако избърза с нещо, което ние още не сме видяли, да не се очудвате защо се получава така. Да, той вижда в бъдещето. Приемо за лози всякакви.
първо цъкате subscribe бутон и след това ще ви кажа на кой мач да залагате. Като че ли сега ще видим EnVy се приготвят за бомба. Относително по-бързо започнаха да играят. Ми, видях, че няма особена полза да търт и да чакат. Скрим с две убийства. Остана на 10 кръв. Си заслужаваше като цяло. Видим Шипс дали ще успее да го убие. Не, скрим с трето убийство. Шипс беше длъжен просто да го убие. Още повече, че беше и на 10 кръв. Нямаше особен... Особено демидж да се изисква. Смолка на доктора не поработи сега. Да. Беше видян. Може би кубинките му бяха видяти или връзките. Но това е повече достатъчно за един опитен играч просто да стреля. Бъбъл остана със своя снайпер също 3 играча и половина или една четвърт. Гледайки кръвта на скрим, но той свърши повече достатъчно, успя да убие цели трима от играчите на ex-Outlaws. Така че този рунд отива на негова сметка. Така, хубавата кула с снайпера, поне в масаките е едно много хубаво нещо. Но няма приложение почти в компетитив средата на Counter-Strike-а. Здравей на теб, макар че така по фамилия не мога да се сета в момента. Кой си, така че аз се радвам, че си тук и че ни гледаш тази вечер. Да. Много фенове, много нещо. Цели 168 човека. Това почвам да се притеснявам. 6 на 3. Пак да кажа, Best of One карта няма втори шанс в този матч. Който вземе картата, записва победа. Питстер в момента изобщо не даде на шанс на Бъбъл дори да стреляне. Ами, той беше преди него там. Бъбъл малко закъсня за такъв пик. Мисля, че наметна дори и граната, за да се покаже. Никой не флашна. Заложи на това, че никой няма да се е подал толкова рано там, но не му изигра лоша шега. Спелън за снайпера, който Бъбъл остави. И ще се опита да убие някой надълго, но там просто няма никой в момента. RPK, виждаме на дропа, все още не е паднал. А, остава така от отбора на ex-Outlaws. Виждате как се е наредил. Пелан успява да направи едно убийство, но веднага беше... Доста интересна подредба, мен лично много ми харесва. Те принуди малко да върне. Не помръдват, вече е време. Пелан с много добро отиграване. Успя да убие втори човек. Много добри фрагове и това остава отбора на EnVyUs само с двама човека, но все пак остатък от отбора на ex-Outlaws са чисто еко. Трябва да играят много групирано, за да успеят да извадат този рун. И спелен е доста важен с своя снайпер. За жалост нещата не се развиха никак добре. Видим Шипс. Младата, една от младите надежди на българския Counter-Strike, успя да убие Сиксър, успя да бие XMS и извади рунда 1 в 2, но поне на убийство го извади. Не извади рунда, но поне взе 1 в 2 с себе си. Нямаше кит. Имаше пари да си купи кит, не знам защо не беше купено това нещо, но няма, не са вярвали, че ще стигнат до дефюз. Какво да се прави? 6 на 4 е вече резултата, разликата е стопена. Разликата е стопена. Така че, както имах така комфортна преднина от 6 на 1, вече резултата е 6 на 4. И гледаме, наблюдаваме по-скоро 11-тия рунд от мача.
Крим отново създава суматоха на мидъл. Виждаме, че Punisher и Spellan са къси в тъмно. Правили са един хубав крос на тъмно. Играчите на EnVyUs се приближават към тъмно. Видим какво ще успеят да направят. Spellan успява да убие първия играч. Punisher успява да убие втория и Spellan със второ убийство. Успяха да ги спрят, но... като че ли ще изпуснат Хепи, който проявява железни нерви и се промъква зад гърба на нашите. Ами RPK предполагам ще се сбие с Punisher и Хепи ще влезе в гръб, за да го убие. Поне това си мисля, че ще направят. Ето го. RPK умира, но Хепи просто още тактически изчака преди да се пусне да убива Punisher. Punisher става пето, успя да все пак да довърши Хепи и така... на малкото кръв, която беше, успя да запази оръжието и съответно и рунда за нашите. И победоносно му застреля трупа с USP. Просто да подсигури, че играчът е мъртъв. 7 на 4. Взимат позиции за разучаване, като че ли отборът на Envy. Почнаха да играят предпазливо. Нашите им взеха ръките. Още повече сега направиха още ново първо убийство. RPK отново е влязъл на дропа. Chips не знае това. Доколкото гледам реакциите му. Опитва се да гледа и дълго и дропа. Според мен RPK всеки момент ще тръгне да влиза. Ето го. Видяха се. Шипс успява да го убие. Хепи преждевременно слезе от дропа. Ще се опита да... това направо си го взе, няма какво да се опитва. Имаше кавър, за да вземе калашника, сосъл оборник. И ще видим опит за влизане на голяма, което вече се присъединили още от играчите на ex-Outlaws и без проблеми изчистват остатъка от EnVyUs. Много добра игра на B-бомба. Браво на българите. Печелят своя 8-ми рунд. Лека по лека вървиме към края на първи халф. Всеки един рунд им трябва на нашите. Да видим, може би сега Envy ще се насочат към бърза B-бомба. Бяха спряни от едно инсендри. Имаме бъл фло снайпер. Успя да убие един. Мис във втори. Има къс, който го убива. Сиксър взе снайпера, но изяде така доста стабилна граната в краката си. И... съответно умря. 9 на 4. Доста добър сити сайт, бих казал, на българите. Да, трябва да може би да успея да го завършат с 11 на 4, тогава наистина ще бъде доста похвално. Да, ще е доста приятна преднина на халфа, която също отбор като Envy говори много. Бъбо има опит в печеленето срещу Envy, още когато бяха G-Play с Бъбо, Spylader, Dreamer, Ники и Виктор успяха да победат EnVyUs. С 16 на 14 тогава имахме един много силен къмбек. Видим дали пак Бъбо ще ликува над френския от състав. Доста голяма масака, от която само Punisher остана жив и двама от играчите на EnVyUs.
Шибс беше на много хубава позиция, можеше да направи още от тази ситуация. И да видим Пънишър справи ли, успява да вземе адски много кръв на скрим и след това да го убие с граната. Знае къде е Хепи. Доста така големи шансове има Пънишър. Той е на 100 кръв даже. Не е оцелен. Браво на Пънишър, успява да убие Хепи без абсолютно никакъв проблем. Успява да направи убийство, да, и затвори 10 на 4 за нашите. 10 на 4, последен рунд от първия халф. Ми, няма как да не сме доволни от играта, която ни предоставят. Преди седмица и нещо имаха така леко колебливи изяви ex-Outlaws, но изглежда да са си взели поуки и са коригирали грешките, които допускаха. И това се отразява на играта съответно, която му осигурява в момента доста така комфортна преднина. Но срещу отбор като EnVyUs, дори да вземеш халфа 11 на 4, не може да си особено спокоен, защото тези играчи могат много. РПК отново е на дропа, отново влезе. Изглежда ex-Outlaws не обича да пазят дропа отвътре, остават играчите да влязат вътре. И после да ги заключат. Спелан направи снимка на мидъл. РПК флашат много солидно и беше обграден от кънтертерористите. Логично беше убит. 5 в 3. Хепи с убийство. Видно да ще направи второ. Остави Спелан на много малко кръв. Съотборен си му трябва да му помогнат. Междувременно имаше бърз трейд на голяма, а т.е. на малка, прощавайте. Бъбъл трябва да остане жив, но това не се случва. Защо толкова късно ротейтват играчите? Бяха притиснати и беше ги страх от Хепи. Като че ли не се бяха разбрали как да го отиграят. Ами спейване с снайпер на 19. Punisher имаше близка среща с Хепи, но този път не успя да победи както предния рунд. И остана спела на 19 кръв. Който... 10, на, 10 на 5, все пак комфортна преднина за нашите. Всичко тук е... За мен ще бъде до тактическо изиграване. Можем да си мечтаем за един първи рунд от страна на нашите и така да си улеснат още повече живота. Да, първият рунд ще е доста приятен, ако успеят да го вземат. Изчакваме всички играчи да станат готови и това се случва точно в момента. 10 човека написаха ready и матчът ще продължи. Втория халф от срещата ex-Outlaws и EnVyUs. Дарим какво ще изберат българите в първия рунд от втория халф. Сочват се към Б-бомба за момента. А виждаме Бъбъл е пред тъмно, което значи, че ще се съврат на мидъл и ще се ориентират към голяма бомба. Ето го и влизането. Фиксър е там. Ангела го убива. Дали след това убийство обаче няма да ротейтнат, като че ли да се опитат да издърпат хората по-голямата част от двора на Envy на А-бомба? Доктор е крещял за USP и си го получава. Явно се чувства по-уверен с него, отколкото с глокчето. Сега ще видим и пробив на Б-бомба. Но според мен вече знаят какво ще се случи. Ето
Ето го USP-то. Беше убит. Отново хедшоти се раздават. Много хедшоти се раздават. Остана само спелън. Който продължава с хедшотите, на този път в полза на ex-Outlaws. Две бързи убийства за него. И едно в две. Бомбата е близо до сайт. Лично за мен много се забавиха също такъв отбор от ранка на Envy, които имат наистина безумно много мачове и турнири зад гърба си. Толкова бавен ротейшън нямаше особено смисъл. Факта, че се забавиха с ротирането, като че ли беше по-добре да влязат на голяма, както се бяха заселили, но това си е тяхната преценка, така са решили го отиграят. Първи рунд отиде в полза на французите, което ще им позволи да се опитат да стопят разликата срещу българския състав. Ще е интересно да видим как ще се представят като терористи. Не знам EnVyUs и Къбъл как се разбират, но със сигурност имат някаква представа за своята сити игра. А ако се разиграят от към AIM, със сигурност могат да нанесат много проблеми на българите. Все още не се отказват от тъмно. Бомбата е с тях. Видим дали ще успеят да плантнат, което е жизнено важно за тях в момента. Видяхме един смолк и плашки. Скрим не позволи на първите двама. Пънишър обаче го наказа. Спелън също уби Хепи. И отново едно в две. Има голяма броня Спелън. Как да завърши този рунд? До някъде... Не беше чак толкова... Не печелив за нашите, защото не успяха да направят едно две убийства. Колкото и да нарушават малко икономиката на Envy. Ами да, все пак виждаме, че двата рунда, които бяха спечелени от EnVyUs, останаха с по двама играчи. Така че винаги имаше по трима предали благодух от рунда, което кара EnVyUs да пазаруват, да покриват загуби. Видим спелън със своя глок. Дали ще има много успех срещу XMS, но... видяхме двойна, да. За разлика от ex-Outlaws, EnVyUs са решили да пазят вътре в самия дроп. Много ще се буснат. Видим дали... Ще има още убийство. Този път Хепи даже ще се качи и ще влезе в Dragon War, така наречения. И сега, според мен, просто ще изтича в гръб и ще ги накаже. Точно това се случи, но шипс... За малко, както обичат азиаците да крещат на League of Legends. Ейсу! Но за жалост... Шипс успя да убие Хепи. Да. Хепи много добре отигра този рунд. Нагло се подаде, успя да убие двама и след това се втурна да догони така наречения ейс, но шипс не му позволи. Му удари една бърза глава. Видим бърз опит за влизане. Това е бай раунда на ex-Outlaws. Бяха спрени. Ха, вижте Шипс къде е и къде е противниковия играч. Всеки момент ще има доста така голяма изненада за Шипс. Той продължава да не вижда, защото смок още е там. Шипс успява да убие човека на сайт, но XMS още е отзад.
Междувременно Бъбъл е на голяма бомба и се бие от Сиктер. Който е оставил на 35, а XMS е на 12 кръв. 8 кръв. Бъбъл, можеш, уби го. Бъбъл умря от огъня. И остана само XMS. Много е важно сега да видим как ще изиграят нашата ситуация, защото от историята знаем, че на много големи турнири и на турнири като цяло отигравания 2 в 1, 3 в 1 на нашите не са, на повечето български отбори не има силата. Така че се надявам този път наистина момчета да го изиграят заедно и добре. Ами, имат реален шанс. Според мен доктора трябва да мине първи, защото е на малко кръв. И съответно Бъбъл да рефрагне, ако стигне до бой. Виждате как Бъбъл пази доктора. XMS се усети, че бомбата вече е взета. Следва плант. Видим какво ще ни предложи френският състезател. Бавно излиза от дроп. Видим кой ще види първи. Бъбъл го прави и секюрва 11-я рунд в полза на българския състав. 5 рунда ги делят от така желаната победа. А EnVyUs могат да форснат, но предполагам няма да го направят. Ще предпочитат. Ами не. Ами в интерес на истината, в интерес на истината са доста приятен бай. Да, 4 CZ-та и M-ка. Интересен подход. Те пак CZ-та си е едно малко лузи. Така че... Но вижте, че Сиксър няма броня. Само Скрим и Хепи с големи брони, RPK и XMS с малки брони. Много интересен подход. Според мен Outlaws няма да очакват такъв пазар. М-ката е застреляна. Някой трябва да я вземе, за да се опита да направи нещо. Хепи прави това. Успешен плант и влизане на А-бомба. Сиктер ще бъде убит. Да, Ники поправя грешката на Шипс. И да видим как ще се развият оставащите секунди от рунда преди големият взрив. Всичко личи, че този опит за пазар няма да донесе абсолютно никакъв успех на EnVyUs. Доста кофти номер им изигра. И сега ще пострадат малко финансово. И следва екорунд. Само един екорунд ще видим според мен. Даже няма и да видим еко според мен. So, имат пари да купат нещо, все пак имат и една емка. Видим какво ще направят. Ами не, този рунд пак е кротък от към пазаруване, но виждаме абсолютно същия сетъп. Виждаме МК и 4 CZ-та. И де за Дио. Да, скриме с Дио, прощавайте. XMS отново нагле по дългото. Да видим кой ще се усмели да му се изправи. Въпреки че освен спела няма кой друг да го направи. Остатъка от отбора на ex-Outlaws са вече на път да влязат на А-бомба през тъмно. Скрим ги чака там. Скрим е повален без абсолютно никакви проблеми. И да видим ретейка как ще се случи. Преждевременно спела на убит, не успя да отстрани XMS. Да, но успя да му удари глава и ще го малко накара да не бъде толкова агресивен, да продължи да търси повече убийства. Ники с добър кил. Трябва да открият и останалите играчи на EnVyUs, за да анулират възможността да запазят каквото и да било
за 22-я рунд, който предстои след малко. Докато гледаме каква е изходната ситуация и дали това, дали XMS ще успее да направи още един exit kill, някой попита в чата по-рано колко мача на ex-Outlaw ще гледаме днес. Ами, поне 4 мога да кажа, че ще гледаме според мен, защото това за момент се очертава победа, без да участвам. Надявам се да не участвам, но отбор ще отпадне от тази квалификация, когато постигне 3 загуби. А отборите с 4 победи, да речем, и 3 победи ще си осигурят участие на LAN финалите. Така че една малка част от работата на българите в момента може да я броиме за свършена. Но пак казвам, нека просто проследим остатъка от матча, защото сме виждали всичко в тази игра. Все пак играят срещу доста корав съперник. Доста опитен, по-скоро. Ами и опитен, и корав. Нищо, че за момента българите доминират над френския съперник. RPK с 2 бързи кила и Bubble прекъсва неговата серия. Бомбата обаче е в тъмно и Sixer успява да убие Ships, който беше буснат от Bubble. Sixer е така близичко до Камен, но Камен успя да вземе бомбата все пак. Ще успее и да плантне. Скрим се активизира, чу набирането на кода. Видим Bubble как ще се справи. Едно в две. Успява да убие Скрим. Знае вече къде е Sixer. Трябва да го бави и да го върти според мен, за да спечели време. Колко жалко, не успя да го убие. Остави го на 43 кръв. Мал шанс, както се казва. Аз тук на него му 100 сега да бъда за най-дай по-бърз. Ами, аз си представях така познатата въртележка на 1 в 1. Видяхме Dragon Lore, на който пише Kenny S. Техническа пауза от страна на EnVyUs. Сега, ако нашите момчета успеят да се умеят да вземат рунда, ще бъде много неприятно следващия рунд за състава на Envy, защото ще бъдат принудени или да бъдат еко, или да бъдат някакъв semi-force buy. Докато, така като гледам икономиката, на нашите, ако успеят да плантнат, ще имат за buy следващия рунд. Ами, да, важен рунд е и за двата състава. И двата състава не са много така икономически добре. Така че. Добре, за да изясниме въпроса, в чата питат има ли ме ли по-скоро информация кога ще са мачовете на нашите днес. И дали ще успеят да ги изиграят всичките 4. Ами, мачовете са на всеки кръгъл час в 7 часа, както вече наблюдаваме, почна първия рунд, втория рунд, съответно обявен за 8, третия в 9, четвъртия в 10 и петия в 11. Сега дали ще почнат всички на време, на всички ни е ясно, че няма как да знаем. Зависи как приключат срещите. Като следващия съперник на българите още не е ясен, ще стане ясен след изиграването на рунда. Каква е схемата за определен съперници, не мога да кажа, защото не съм дълбал. Така че просто ще изчакаме края на рунда, за да видим кой е следващия съперник на българския състав. И съответно ще бъде излъчен отново в нашия канал. Sixer реджойна. Има някакъв проблем с с неговото utility, което си беше купил.
Според мен админа трябва да ролбекне рунда. Видим как ще процедират. Как ще процедира с екипа на Цево. Както знаем, всеки рунд има бекъп и играта има възможността да връща рундове, така че според мен просто трябва да върнат рунда от началото му преди паузата и всичко ще бъде наред, но за тази цел трябва да влезе админ, за да оправи това нещо. Така че за момента не ни остава нищо освен да изчакаме. Странно решение от страна на Envy. Ами да, резюмнаха матча, явно ще преживее тази броня, която Сиксър загуби. Той си купи съответно малка броня и малко гранати и дараха му и снайпер за отеха. Доста им бърка в икономиката по този начин. Ох, ами Сиксър си го изкара на бъбъл. Просто му отвя главата с своя снайпер, който му беше дарен. Magic Stick, това мисля, че е на Happy. Това няма абсолютно никакво значение. Рунда започва с числено предимство на отбора на EnVyUs. Да видим на къде ще се отправят. Това ми е прекалено шумно. И малко ще намалиме този калашник, защото аз лично не си чувам мислите за вас, не искам да си помислям дори. Да видим дали ще има влизане на Б-бомба. Всичко личи, че ще има такова, въпросът е как ще се случи. Хепи е накачен на дърво и очаква хора от дълго. Сега ще запали, което допълнително ще забави българите. Спелън е на път да влезе през дропа. Успява да убие RPK. Шипс успява да убие Хепи. Спелън с второ убийство. И така българите победоносно влизат на Б-бомба. Останаха Сиксърс и Скрим. Снайпер и МК, които със сигурност ще бъдат запазани, защото просто не могат да си позволят да ги загубят. И това е 14-ти рунд за българите. Да видим все пак обаче спрямо дали ще успее да намери някой от играчите на Envy. Ох, беше убит във въздуха. Доста така. Ти си го поиска. Нацъкването на скрин. Така е. Все пак човек се слави с неговите лантапове, така че време да... Тоест, не в този матч, разбира се, но... Шипс най-накрая. Дай да засечеме на тая... на фристайма, като че ли малко поизравнихме времената. 14, 13, 12... Да, една секунда ни е разликата. Чудесно, магии стават всеки чудеса. Интересно как дилея се наваксва от само себе си, но... Все пак ползваме система на Цево. Не знаем тя как работи, на какъв принцип ни конектва към матча, но... Това няма никакво значение, важното е, че може да го гледаме и може да го бродкастваме, за да може да се насладим всички заедно на играта на българите. Виждаме бавен поход на мидъл. Envy заложиха като че ли многото рундове, които направиха на Б-бомба, успяха да заблудат малко Envy и те заложиха по-голямо присъствие там. Независимо, че са 4-3 респита, 1 дезерт и 1 АВП. Това бързи кила, Punisher не обоскояно ще плантне своята бомба. Много ще гледат да запазят снайпера на Сиксър. Ще чакат на Б-бомба за някакви екзит килове, ако някой от играчите на ex-Outlaws се осмели да отиде там. И... По-важното в случая е, че ще видим матчпоинт за българите. Доста престижна победа в случая това, по мое мнение.
но българският став тренира усилено и иска да докаже на европейската сцена, че тук все още има отбори, които могат да се противопоставят на световно ниво. А... Всички мачове ли на Outlaws ще каствате? Абсолютно всички мачове днес ще кастваме. Утре, ако има мачове, ще кастваме. В други ден, ако има мачове, ще кастваме. Накратко казано, когато имаме шанс да стримаме който е бил български отбор, ще го правим. Било то... Голяма част от турнирите искат... Организацията на турнирите или не дават да се стримва нищо друго, освен техния официален канал, или техни партньори, което преведено буквално бизнес език, значи да си платим. Сега да видим бързоното на нашите. Трима човека паднаха от дропа. Някой ще изгори в този дроп, но не успяха да спасат от огъня. 3-3, доста напрегнато се получава. Пънишър с убийство, Спелън също, Сиксър връща 1-1. Видим Спелън. Вау. Беше фул флаш, нямаше, но според мен след първия изстрел трябваше да поне да натисне пред него. Жалко, но нищо, все пак резултатът е 15-10, имат още поне 5 рунда за да затворят този матч, докато отбора на EnVyUs трябва да вземат 5 поредни рунда, за да стигнат до дуспи. Ако има дуспи, мисля, че има. Защото този формат е на победа-загуба, не мисля, че има равни. Видим... XMS отново е нахален, надълго. Върна се леко назад и Спелън също се върна. Преждевременно остатъка от играчите на... ex-Outlaws са се устремили в тъмно. Изчакват все още. Трябва да падне смолка, но на него място поп-ъп на нов. Ще изчакат и него. Не бързат за никъде, има цяла минута. Не видим този рунд как ще се развие. И ето го влизането. Е в момента много важна роля в какво ще направи. Не беше това влизането. Сега вече ще влиза и скрима убит, но като вижда бял екран. Бъбъл успява да убие RPK. Пънишър с много да... важно убийство. Да. Още много важно убийство. 2 в 1. 3 в 1, извинявайте. Видим XMS повален и това е победа с българите. Първи матч. Беше спечелен от тях. Още две победи за остават на българските момчета, за да се класират до офлайн финалите, т.е. офлайн квалификацията в Румъния. Да, докато чакаме следващия матч, ще останем с малко музикална пауза и съответно ще се върнем веднага, след като разберем кой е следващия съперник на българите. Така че останете с нас, ще се видим точно след малко.